Пусти го микрофона да ми курат. Да ми се фаниш за яйцата мене. Па не ми работи тестурата. Так. Дик не ми работи. Але. Брат, яка менjam пушки, не менjam на бройки. Я на скролът менjam. Не се смей. Не се смей, не знам да менjam уж пушки. Море, а що ще направиш, когато шадрена ти е дури на края, а човек има пред теб? Трак, бум! Да гледам. Шо пукнам това? Ами я така не правим и за това я цяло време губам. Има от тепо. А човек има пред мен. Я Ами, що си ретардиран? Ома! Я Що е смешно, а? Що е смешно? Що е... Добро, брат, извини. Да. Тебе да гледам се. Само тебе те керям. Никой друг не го керям. Ами да малко не кажа го керям. Всеки тебе керям. Не, брат, те чекав то да го кажеш. Те чекав да го за Данал да кажеш. Шо Данал? Па да кажеш нещо за него, ти знаем, че речеш така. Те керям, че речеш малци, него го керям. Оле, само ми пука, лелей. Ту шубал глувче, само ми пука глувчето. Да е... Брат, моето глувче е от пластика и знаеш как от цик? Не, бе, моето не е от пластика, моето е от метал. И аз се лутам, ти се тепаш, да сме здрави и живи. Не, море, не дай ми лут, ми трябва лут. Абе, лют да ти го родам, чакай, я нямам лют. Дай ми лут, дай ми лут ми трябва. О май гад, it's a counting rifle. Си папи. Памп или и памп шаткън или рейнджер шаткън? Памп. Добре, нещо си знаел. Памп, брат. Я преджеска го смени в рейнджер. За памп. Добре, знай. Плав рейнджер или сив памп? Сив памп. Шо? Сив памп. Сив рейнджер или грей памп? What the fuck, нема грей памп. Па сив и грей исти курат се, бе, вампир. Памп. Я викам син рейнджер шаткън или грей, как се вика, грей памп? Сив. А? Или сив памп. Я, брат, за сив памп, сега ти не знам. Не сив памп, бе. Грей памп. Какви ти е грей памп? Но обичният памп. Па той е сив, бе, брат. Грей на македонски се вика сиво, сив. Добро, сив памп или... Сив памп. Добре, нищо не си знам от тига. Би вземал зелен хавък. Я, брат, не знам шо пушката. Стане? Жими се, не знам пушката. Море, обичен тактикал или обичен памп? Обичен памп. Кай тактика утре взимаш? Това мета. Мета. Имаш ли видена тактика това мета? Ушо? Ай, не знаеш. Коя мета, бе, шо ти е тебе? Але, човек. Въртов. Човек. О, да ти го. Мой кил, съшал. Еве тактика. Вземи го, бе, по-як. Дай як шаткан. Пампът си го имам. Common памп, бам. Море, а памп шотгун имаш ли го предходната сезона? Ами не, бе, немаше. Коя? Бето Реал Рило откъде? Памп шотгун го имат ли до сега извадено еднъж? Много пъти.
U realu ne verujem, a u Battle Royale skoro se škovali. Znači retok je. Šta je retok be, tukaj ne ići retok. Brat, ja ću go pogodi jednio. Headshot. Pazi, osti go! Osti go! Oh my god, bre. Ček mi trebaš materijal. Čekaj, osti, ja bi da go tepam se. Čekaj, sad su pam pa ćemo... Ostaj go! Ostaj go! Ostaj go, reko, ostaj go! Koje prv ću ubijeti, ego dobiva. Ostaj go! Babačara spuda, moram se bio tu kuće, ja... Zaderam John nenormalno. Ma te ostaj mi cube da! Čekaj, gdje on? Just give it to me! Just give it to me! Evo go! Veler! Ostaj go! Znaš što gubi? Oti go koristiš mečt. Tepaš tu mečt za to. Ostaj go, reku! Ostaj go, be, brat! Što tebam, ostaj go, 6-9 kuršu mi upam po tim. Ама користи упам под него, користи тия мечт. Ако користиш мечт, вич не ти давам киловия. Леле, брат, колко кило ми взема? Колко кило ми укради, брат? Леле, брат, 3 кило ми укради, брат. Брат, той там къде ще се тепне, те убият по-арно. Бе, брат, ти зависи. Бе, ти скина ли? Не. Да, бе, тебе газо ти го скина. Човек. Фала, сега паче ми го вземе. 20 минути. Дебе, да, защо не ги взимаш киловите? Да, я не разбирам. Леле, майко мил. Дай мене. Ту, брат, шо му правим? Ту, брат! Не си нормален, шо му направи. До калета в главата. Много е лоу. Браво! Оти не умри, бе. Да грабни. Не, Филип, не степи. Бегам, добро! Шоквей. Да, имам пет нещо. О, не. Добре. Чомчетка само и тут. Вземи го, курът ми изпече. Ме здоболя. Леле, ми се премоча. Леле, без насред игра. Мен знаеш какво ми се муча? Ще тръпам, що да правя? Седунда с 9 имам. Опам шатган от седунда с 9 имам, брат. I got two twin blocks and you do a dancer. I got two TikToks. I got two. I got red, I got blue. What you want? The shit on my Balenciaga, Louis Vuitton. You know I got the fatty Prada when I belong. You know I'm gonna die. А он не ми беше ни едно шумила. Не. Филип, брат, помагай. Филип, брат, кай си, брат. Готов съм, кай съм. Рибутай! Ай, че ли бутам камина 3 души? Mi se pa mi se promoče, čekaj. Не! Ready up! Ready... Alla, morat sam tihano.
Тук ли си? Излезе он увесе. Помочка. Чекайте го, че го хиткам. И ти ли беше увесе, бе? Море. И ти ли викам беше увесе? Що? И ти ли беше увесе? И ти ли беше увесе? Мойна. Dobro, ba kuće, samo sam. Retardira. Sad niš ne dam. Sad zinat niš ne dam. 5-6 за мене. Шо. Бля. Бе, шо пушки имаш? Една много сгодна. Море, шо пушки имаш? Една много сгодна пушка. Да, бе, море, обаче пушки имаш, а? Иди, Вичу, иди у моите кучи. Иди. Само иди. Иди, айде, иди. Не те брани. Не те... Човек! И, че това си вика? Добро, какво дай ми го? Леле, брат, как можеш да го промаш? 28. Локан. Ей, чест. Не, брат, пампот не ми трябва мен. Дай ми пампушка. Дай ми какво? Дай ми това. Дай ми какво? Брат, како можеш да му оттепате? Чекай, ела си го сега. Не. Чекай, чомче ти вземем работа. Да, брат, троица ме нападнат, затова ме убия. Евки. Ти знаеш ли сега, че нямаш работа? Лале, бе, пама, како бе, брат, хеска ми направи. Лале! Не, брат. First blood. Еден. Чути, Филип, чути. Ево го. Мери. Не задвij sobie jakiś, не задвij. Хвала Богу, знам. Леле, брат, ме срам. Брат, тя имаме на комбат пистол, ще имат на кършуми. И ме види. Але, брат, не ме страх. Първ път е страх. Бегаш, педер. Не, бе, само че те помячат, помага. Помагай, бе, кай си да тебам! На, тръчвам. Тръчвам, Филип, тръчвам. Чай, дай ми ги работите. Така. Counting rifle. Един куршум, бра. Ей, my brother. Да ти... Бра, брат, не ми го броя, бе. Але. Не! Как го види да те? Брато Джо, хеликоптер те пука. Дъга. Оу, шит! Те какво? Това ми викат снайпер.
Това ги кинам, Яни. Дай едно крон, дай едно крон. Ами това е секко, бе. Дай му тия шатканът, бе. Брат, я не гледам що взимам, я ме странно да ми вземеш някой добър лут. Не така, Дай ама. ми крунта. Брат, ти имаш крон. Камшот. Да, на, камшот. Dobro. Me ukopa igrata. Bravo! Tak. Nema igrač. Tu vam su jake. Защото може най-като игра, Fortnite играч. Mongrel. Човек! Оле, не ми кажеш дека от позади. Че ми дропа братото. Брат, во Mongrel ли играе с оно заедно? Але, вие яки. Па за това брат правим само. Я ме заглавил пичко, мама. Браво, да браво. Мои. Мене ме заглави брат, крун ла, крун. 6, 5, 4, 3, 2, 1, бегай. Не, бега бей! Не сакам да го користим. Имаш още една круна. Оле! Пили, помощ, жителите помощ. Брат, чекай бе, шо помощ бе брат, я не знам кай су. Леле, мен ме пукат. Леле, вие shitty aim as fuck. Dobro, noka. Kaj je krunta, brat? Tukaj, dole li? Pajs. Daj si himanj. Čekaj, brat, ja krunta zem. Ja begam. Brat, idi ako sakš, ja begam. Me sram men. Ideš o meni ili se praviš? Да бе, я там че с теб мушам това. Леле, брат. Не! Че ме снайпа. Гледай. Дам ги тия бе да го идам. Що сакаш? Дам ги тия ми се ядна. Чекай, я да сме ядам. Еве, 3 за мене, 3 за тебе, на. Ай! Леле, това е дроп. Нем го взимала. Имам, не ми трябва. Кай изпадна жими се. Я па го барам. Я имам хантинг райф. Това. Сакаш да го вземеш или? Не, имам я ви чувал пушка. Чекай jedan do te. Кракен? Еди много, ти е много, пукай го, спамай го ти. 28? Кракен? Будь с кракани. Нохан? Браво, сям. Так. Пукай го. Нямам куршуми. Я брат, озам. Не, брат, ти. Бегай, не иди, бей. Леле, не трябваше да идем я. Рибуташ? Дай ми шаткан. Чекай бе, море, шо дай ми шаткан? Нямам. Това ми е седмицвена пушка. Ама море. Ама нямам куршуми, братка. Шо да ти да? Чекай, блейзър ще го вземам. Дай ми шаткан, море. Аз съм по-як с шаткан, дай. И дай куршуми. Нямам! За шаткан. Нати шаткан, брат, да ти го ева. Не бе, брат, знам дека по-знаеш да кажеш, за това ти го давам, инче да беше дана, не му го давам. Човек, доле, брат! Оле.
okna. Ale da ti je Filip. Čekaj, znam. Jadi. Ne be, Blade, zemlji. Ne. Dobro, daj me. Yes. Daj, jadi. Ne, ostavimo go hunting rifle. Dobro, netko si. Pam pod brm da uzem, može. Ne može. Sve vam. Kaj? Kruno, imam li? Imam, sam ti nemaš lare. Kaj me? Brate, evo go. Damo, ej, pukaj. Gledam. Evo go. Reboot disabled. Ja gledam. Evo go. Gotov. Pazi. Tebe da jebam. Kaj je va, kurva. Ne be, brat, ja ne znam kaj ješ. Ja mam. Subation. Ne! Aj čo? Ale. Lele, brat, kaj ispadne već? Gotov. Lele, reboot disabled, mislim. Lele. You are my only chance. Ja 3 kill su imala, Lele, majko milo. Ajde, brat, nemoj da se izlupiraš, ne kreve panik. Brat, kako da ne krevam panika koja stipkajem nekakve. Ale. Pazi, kućta, 100%. Vreme je krunta ociklo. Čuti. Koj gore. Pa ne mi dava da vidim. Pazi, skri. Ko vidi ja kaj skri. Ajde, brat, možeš. Brat, ama vrste bi imaš igrač. Nema već kaj mi brat. A mi? Ako nema te već. Brat. Just front. Ne ti u tebi. Gotov.
Не, бегай! Браво! Браво! Браво, брат! I love you. Ready up или return call? Уда ти бе плет. Ajde, ready up. Najjači sam ja, znači. Da mi ja karo dvoja. Čuti be, ja imam 13 kilobek, ti koliko imaš? Koliko imaš? Najjači sam, znači. Lele, brata, to sam ja najjak. Ja, brate, ja puštam malac pak limit. Du more, ja toga slučajam King Von. Tăcăr to blok. Ja to, takva pesma mi piješ u uzvud, ale... Što je? Takva pesma mi sme... Dobra, nešam stres. To. Možem to zamislit. Moram, ti jak beš da, ne gaš opraveš čovjek. Biđo su da naldi igraš. A, brata, 5 pat pojak udam. Priznaj, ja pojak su da naldi. Da. Klas! Ne. Ne, da ti si pojak udam. Ne, ne je slabo da naldi. Tak se drapam ja. Beg bi ja, on, PlayStation, ja da igram PlayStation, ja te rasturovki igram na PlayStation, gledaš što ti pravi? Da. A ja tamo na kontroler igrajem, ja ne znam na kontroler. Ja se ja na rački igram, ovako na gluvči igram i na tastatura. Lele, brate, ja se stresam. Gledaj, brat! Ne, Tigo zema, se ja ne begi. Pička, mi go baki nad zidot, pičkata mi go baki nad zidot. Me pukat. Bravo, me pikeksa. So pikeks mo te pa. O, zato si najjak. Ne mogu da... Tebe znaš, ja cijelo vreme umiram. A? Ja cijelo vreme umiram. Znaš kako? Ne, ti si 1.000.000% prvi od umru u dva igra. E pa može trebate da napravite tako. Mora zamisli ja i ti ka prv pat igrata. A napravio i samo ja i ti znajme da igrajemo ovak. I rastu vreme site. Koja igra je Victory. Ja poješ kill. Ajde, da ne počnem da se smijam tuka, pa ti da se livaš od kao. Kurva. Елай, kurviće, na kurvite, kak pravi motorčito. Tuk. Pička ti mater, noknata. Nokenzi, bitenzi napravi. BOOM, bitch! Nekoj su kampa, nekoj botas. Ama ne znam kaj je kampa. Kampa se krije nekoj. Evo ga. Hetka. Brat, kaj je bega? Evo. Ne! Ujica me napadna! Ама jak se da jebam? Listovi koleta. We love you, teka. La!
знаеш само. А си имаш ли победата? Да. То, како ти текна дека ќе победим, бе? И аз ти викам, ай, може да снимем, може да победим. Како ти текна? И на матки. Дай ги сите матки. Да ми спанеш за кур. То матки имам, дай ми ги сите матки. Шо правят вие, бе, скай бейс? Ам го промашив. Значи сега, шо може? Ей! Биjem od te pa прическа, нокан. Идам. И дай да си вземам по-право. Не! Якият. Брат, не е як, ич не е як. Ич не е як, бързо. Бързо, доле. Отпет. А що правиш, бе, да? Брат, му го нокнав тимейт от тия, що от теб, а я го нокнав, вие от червеното ме нокна. Ти вие го нокна, тия теб от теб. Айде, ти е по-интересно. Хай, интересно е, като победиш. Не, Да, па ми се промоча, шо ми се моча, волко. Това е от притицък. А как пред биткоина? О, да ти. Тук ли си? Шо е? Те питон, дай си то. Я, брат, вие ще го държам уракта, пи как се прав, го гледам. Я не знам откъде ми изпада. Или да забравяй дека сме... Леле. Ранкит ли? Не. Да, Ами бе, аз шо- не играм рекет. Оти? Аз опе не си играе рекет. Аз Ти отва си си го играеш и ми курът си играе. Ти се кои игри, че ги продаваш. Ти си го. Сакам да го преведам на македонски, не знам како. Шо? You are selling every game. Па си ти игри му ги даваш. Да. Си Ту, ти брат, ги даваш. ту, брат, пука вратата на шо пука и он не знае. Чекай. Нямам шатган! Нямам шатган! Дай бе, шо е бо? Бе, Филип, како е чемпион? Брат, знаеш, Кај уме да го разсвети? тоа FNCS-ото от го победи в некако по-слабо стана тая. Шо победи, бе, ти? Ама FNCS-ото не го победи. Ти, да победиш. Леле, па не ми работи тастурата, же ми курот. Просто не ми работи у некои моменти. Фокусираш тоа на YouTube. Да, како ме отепа? Абе, оди, ајде, шети! Динг, ла, пуштон, препусти я, динг. Е, динг! Да, ето. Тебе не ми пусти глайдер, да го заглайдуй. What the fuck? Честно.
Vidi, bekaj me. Znaš što ću pravim? Vaka i buf, sam ću napravim ti. Kači se bej. Vaka gaj, vaka ja ću ga editiram i sam pa! Napravim. Ajde. Ček, pravit ću kori, vaka, pravit ću kori. Čekaj, ima jedan tuk. Pravit ću kori, pravit ću kori. Treba me na piku u čošu. Ne bej! Ajde, ajde. Ajde. Pravit ću kori. Čekaj. Zatvori vrata! Ček da vidim što ima dete. Брато ти спадна. Брат, не Гледаш kako работи to. Шатган има. Гледаш? Чек само ще Шатган. излечем. Дай ще правим. Правим майм. Шо го. Чек стой малце. Взем вако, айде. Гледаш ама jako работи to. Айде. Але, гледаш ама jako работи бе. Ajde, čekaj, ajde. Правим чекори. Вака е много яко su bobci вие ще пръв път играят. Da. To tebe. Daj ja skačem, da se skači. О, hell no. Гледай, я ще правим, гледай. Ти така можеш? Dobra je Spider-Man, dobra je Tom Holland. Dobra je se premestujme. Ajde. Ajde se premesti. A, gdje da? Тук има луѓе. Да ми јаш карат. Ќе ме силуват мене, он си отиди. Ja толкова сакам. Оле! Вако ќе направам сега цак. Чекай да направам зид. Леле, ама Браво. спама дето. Ама спама дето. Ја бегам. Беги. Як ли или Почвам, спам виж да се? умрам, беги. О, ти знаеш... Па знам, брат. Леле, брат, тук е, устра си наш. Не. Бил те му. Те да ми струвам, ето како, това е... Не. Позади некој ми дојде. Леле, будь стиска. Леле, беги оттам, беги оттам. Леле, брат. Я Шо бе бегам, беги, не бе, стигам. брат? Шо бе беги? Ме силуват, бе, брат. Ми го здравија, бе, брат. Шо беги, брат? Брат, само ја умирам, бе, брат. Ти никогаш не умираш. А ја знаеш што играм? Баба ми сплети джемперче, ми сплети баба и ми сплети вакво. Вие, што се стават? На чарапите, връщ чарапи, как ги ви кажа? Па му ги забрави. Ауч ми. Каунци, бе, каунци. Калци, така, калци. И калци си носим. Јас сум селско детенце, 31, 78 нокан. И не ми гайле. До утре са байле. Gang bang, brother. Револвер имам, брат. Ще ми курат. 9 час кай имаш това гледав често. Айде, бе. Кайде птит. Бе, знам, че ме силува. Бе, ги ме силува. Кой силуваш, бе, ти? Чакам. Чекай, вак, че му направам сега. Едит. Айде, скали. Генг-бенг. Леле. Ам, ай. Пази, брат, от позади има много. Двоици има. Тимейтови и ме спамат само. Я видеото, не го едитирам. Шо ще едитирам? Ми курс, ме мръз да едитирам. Ево го, вие че го ево някакво. Не иди тук. Айде бе, умри. Избега мамето да му го ево. Ен го доле. Добре, аз си вземам честно. Кажи ми курот.
Ди е марш, ето. Чек се изплашвам. Вау, пушки има от ето. Я изходи пушка. Браво. С това не му се дава пушки на малите. Але, Ще се огласувам. помощ ме фам. И я го спамам. Е така да всичко. Именно кна. И да ми И излечи ја не се. Пази, и аз че рибутам. Оти гледам дека Рипър Джоа Кенгури, че рибутам. И оти! 5 пати рибутам, да ево. Оти як. 500 пати рибутам. Ля. Леле бе! Ено го, го гледам. Гледам. Каде? Ено го. Мора обележим каде? Ето го гледаш. Вземи, брат, нещо ти оставив. Ла. Бандажа ще взема. Ми трябва таква. Ти в колко път ти го направи това? Кое? Това. Кое? Знаеш защо сбрувам? Ще да ми се капат? Да. Пъм над 50 пати. Де, брат, ости ми го. Де, бе, да ебам. Ама имаш отворено, да ебам. Бедер. Рейнджер, да, рейнджер. Не му бай работи. Сплашай. Сплаш ми. Леле, рибот сендинг. Зош бе така ми правите? Ами Абе, че Абе, ай. Човеци, Луиджи. Брат, Ами ти ако билдай. бегаш, кажи ми. Билдай, да ще ми курат, аз знам да билдам. Тя ще не уби. Чекай. И ми плаши да е. Що викаш, сега ми прави? Да, че ми дадат 200 лук. Леле, колко сакате снайпите. Last Friday night. Чок? Я не го гледам. Ми тамо е. Ай, Айде го. 42 крака, мъртов. Я не гледам да пишува дека е мъртв. Море, ти ли имаш? И море те снайпа, беги, крий се, те снайпа. С хантинг райф. Не се подавай 24, толкова. нокан, го тепав. Браво, не се подавай толкова. Човек, Какво беги гледаш? тук. Крака? Не, брат. Не. Доле. Ево го. Лале. 20-ка? Не мога те бой, брат, те молам! Попусти! Брат, ти знам. Можеш. Не. Леле, ме гайджат. Слушат. Не, брат, не. Брат, де бе до тебе да дойдам сега? Лечи ме, брат, де? Лале, бе! Оти, я умирам! Оти! Чакай. Бе, да, ебам, оти, аз те умирам, бе, да, ебам! Оти! И валя, че я победиш, знам. Оти, умирам, да, ебам! Ще я победиш, Ива. Нека надобай. Не, я това първото видео не го убивам, обаче го убивам, дека имаме Виктори. Браво, ако ми иде некой. Браво, ако едем. All again. This... Hello, Ай, motherfucker. къде ти ме път смъртяво.
Виж, най-игри играта, не си чак. Да умриш. Никой не те сака. И брат, смени Legend Weapon. Оти той е гръдал лечи уепен, няма него са. Але. Ей, дай се на хилон, бя не видо дека съм много. Уж труица. Аха, там кай. Ще ме бъзна. Пази, пази, пази. Появим се на бързинка, на бързинка. Так, да го изпук куршум. За кем пук ти е другият? Ей, я да Ти ме руши жив. я? А? Де бе, защо ме? Браво. Шо? Ма како не се гледа? Со Уит и Флити Рейтор пам шатган те убил. Лаже, лажна е, лаже. Гай, гледай се, че ги убиям я. Да, брат, доста е дечки здрав. О, дечки здрав. Дечки, ајде, чао. Ова е толкова, на Виктор Реал земаме. Тука више да вршиме. Шо сакаш, бе, вампир? Ајде, чао. Ту.